Здравейте, приятели! Не знам дали в момента се чува, защото има доста силен вятър на Кея в Норвегия, една от най-най-най-северните точки на Европа. И молбата ми към вас е да запомните тази фраза. Мрежи на съгласието. Ние се нуждаем от мрежи на добрата воля и мрежи на съгласието. Какъв е смисъл всеки от нас да се опитва да прави нещо, да се разочарова, да съжалява отново и отново, как другите не го подкрепят, колко е труден живота. Ако после, когато пробие и когато успее, той на своя страна започва да игнорира всички, които не са успели още, точно както него са го игнорирали. Тоест, както нас ни игнорират в началото и както ние не намираме нужната подкрепа, после, когато ние успяваме, на други нашата подкрепа ще им е нужна. И ние не искаме да ги оставим с протегнати ръце, не искаме да оставяме гласовете им нечути, молбите им, желанието им за приятелство. Много е важно да не се съревноваваме и да не мислим как един успява, друг не, как първо аз, после ти. Играта с нулев резултат е безсмислена. Нека да правим мрежи на съгласието. Нека бъдем готови да протягаме ръце към другите, да бъдем готови те да ги приемат, те да са съгласни и естествено обратното. Ние да протягаме обратно към тях, когато те имат нужда, ние да им даваме това, от което те се нуждаят. Ние сме заедно. Мрежи на съгласието, мрежи на добрата воля. Имаме нужда от взаимността си едновременно, във всеки един момент, във всяка точка по света. Не е въпрос само в хората, които правят добро. Всички имаме да правим едно и също нещо. Мрежи на съгласието, мрежи на добрата воля. 100% ще успеем по този начин. От Норвегия, аз съм Никол. До скоро!